Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз казвам Ани, а това е Ножици. В днешното видео ще си поговорим за парите. Това е една много важна тема, на която страшно много хора не обръщат достатъчно внимание. Не се разглежда в училище, не се разглежда подробно в университета. Но няма да си говорим просто за пари, а ще си говорим за начина ни на мислене спрямо парите и защо в живота на някои хора парите са в изобилие, а в живота на други хора те просто липсват. Ще си поговорим за това каква е настройката на мозъка ти за да привличаш пари или за да отблъскваш пари и какво трябва да направиш. В края на това видео ще направим едно упражнение, което на мен лично много ми помогна. То идва директно от курс на Тони Робинс. За мен то беше много преломен момент в това да си променя начина на мислене за парите и вместо да ги отблъсквам, да започна да ги привличам в живота си. Ще започна от там, че аз не произхождам от богато семейство. Напротив, моите родители, моето семейство са съвсем обикновени хора и парите при нас не са били нещо, за което се караме. Не съм виждала родителите ми да се карат за пари, но също така не съм ги чувала да говорят и за инвестиции. По-скоро с напредване на възрастта ми и ученето за тези неща разбрах, че аз имам негативни убеждения за парите. И точно в момента, в който нещата тръгнат да вървят, започнем да изкарваме пари, аз или де си бием спирачка и изведнъж парите спират или ги изхарчваме за неща, които не са супер важни в момента. Запитахме се защо се случва това нещо и започнахме да дълбаем. И проблема се оказа единствено в нашите глави и в убежденията, които имаме. Много хубаво е, че след като осъзнаеш къде ти е проблема, можеш да започнеш работа за разрешаването му и точно това започнахме ние да правим. Може би сте чували, че начинът по който човек учи е най-вече когато моделира това, което се случва около него. Замислете се сега, докато гледате това видео, дори може да спрете и да помислите във вашия живот какви са финансовите модели, т.е. какви са моделите за парите, които виждате на ежедневна база и които вземате за себе си. Какви са били тези модели като деца? Т.е. вие в семейство на богати хора ли сте раснали? В семейство на средна класа или на бедни хора ли сте раснали? В богат град ли живеете? Хората в този град как възприемат парите? Те като бедни ли се възприемат или като богати хора? Защото когато аз се прибирах в Сливен, постоянно чувам от всякъде, включително от моите близки, да се определят като бедни хора. И аз редобно им бия вербални шамари, им казвам, вижте какво, вие не сте бедни хора. Заплатите ви са 3 пъти по-високи, отколкото стандарта за града. Имате спестявания, можете да си позволите да отидете където искате, не мога да разбера защо се класифицирате като бедни хора. И те в този момент се замислят, обаче това е модел на поведение и начин на мислене, който усвояваш. Въпросът е там, че това, което си повтаряш, тази история, аз съм беден човек, тя става твоята история. Тя става твоята роля, която играеш в обществото. И мислейки като беден човек, ти не можеш по никакъв начин да си позволиш да привличаш богатство. Работата е там, че ако си израснал в семейство, което класифицира себе си като бедни, постоянно повтаря, ние в България сме бедни, ние нямаме възможности, в другите държави е по-добре, парите не са достъпни за всеки, парите са нещо лошо, ако имаш пари, ще ти се случи нещо лошо, пари се печелят много трудно. Изобщо всички тези изречения, които сме чували под някаква форма, ако и ти си ги чувал, най-вероятно и твоя майндсет е сбъркан. Казвам ти го, защото и моя майндсет беше сбъркан точно с тези убеждения и след малко сам ще провериш за себе си какви са точно твоите убеждения и какво си чувал от средата. Но за сега, помисли си, кои са моделите в твоя живот за парите? Какво си научил до сега за твоите години за парите и какви картинки си виждал? Сега ще ти разкажа съвсем набързо една история за времето, в което аз бях тинейджър. Както вече разбра, моят произход не е от богато семейство, но може би когато бях на 8-9 години, вкъщи дойдоха на гости семейството на една братовчетка на татко, която беше успяла да се реализира много добре в живота си, макар че е тръгнала от много неравен старт като осиновено дете. Тя е дошла да учи в София, с времето е развила свой собствен бизнес, рекламна агенция и жената беше много успяла. Преди 15 години, може би, тя имаше собствен бизнес, имаше един такъв финес в нея.
разказваше много интересни, много увлекателни истории, обличаше се много красиво. Когато аз дойдех на гости в София, ходехме на хубави места. Тогава си спомням, че ядохме веднъж в един ресторант френска салата, ако не се лъжа, за мен беше вау, аз бях много малка. И в този момент аз си казах, аз искам да бъда като нея, аз искам да приличам на Леля Живка. И вече през годините в университета при мен се появи книгата на Робърт Киосаки «Богат татко, беден татко», където се правеше паралел между два такива образа на един родител, който е професионалист в своята област, работи много усилено, но той има финансова култура до там, че да смята, че най-големия му актив е жилището, в което живее. А богатият татко инвестира парите си, има инвестиционна култура и съвсем различно отношение към парите. Аз наскоро осъзнах за себе си, че в моя живот аз имам два много силни женски модела. Единият модел е на моята майка, която е професионалист в нейната област. Тя се занимава с медицина, помага на хората. Тя винаги е казвала, че не е нужно да взема пари за това, което прави. Страшно много неглижира парите. И до ден днешен тя спестява, но не инвестира. Дори не идва на ум такова нещо. Когато чуе за бизнес или за продажби, казва, вие се занимавайте с това, аз не мога. От другата страна е Леля Миживка, която още на млади години е успяла да тръгне от нула и да направи нейния успешен бизнес. И когато бях малка, тя ми даде този пример, може би не на празно бизнеса, който ние с Деси имахме първо, беше всъщност рекламна агенция. Та в моето съзнание аз имах тези два модела, само че прекарвайки повече време с моето семейство, в моето съзнание се бяха насъдили образите по-скоро на недостиг, отколкото на изобилие. И аз знам, че в съзнанието на много хора в България това са образите, защото повечето от нас произхождат от бедни или от нормални семейства, произхождат от по-малки градове или от села и начина по който мислим за парите не е начина по който ние можем да станем богати хора. Обаче това нещо може да се промени, защото първото е какъв е модела, който следваш, какъв е модела, който си прекопирал и използваш в живота си, но второто нещо е гъвкавостта, защото гъвкавостта ще ти позволи да осъзнаеш с какво разполагаш, да прецениш дали това ти служи добре, дали ти харесва в този живот. И можеш да го промениш, ако искаш, защото аз силно вярвам в това, че ние се раждаме с равни възможности, независимо какви са материалните ни възможности. Не са един и два примерите за деца на богати хора, които пропиляват цялото състояние и в същото време в тотално другата противоположност пък се раждат деца с увреждания, които израстват като супер вдъхновяващи възрастни и вдъхновяват целият свят за промяна. Последният такъв човек, който видях, беше Шон Стивенсън, който почина миналото лято, но човека наистина беше ограничен физически, само че това не му пречеше да вдъхновява целият свят. Така че това, което можем да направим в живота си, се определя единствено от това, доколко ние вярваме, че е възможно и до моделите, които следваме. И ако ти си разпознала вече до момента в това видео, че имаш модели за парите, които не ти служат в момента. Модели за парите, които те ограничават и ти пречат. Изгледай това видео до край, защото след малко преминаваме към упражнението на Тони Робинс, за да можеш и ти да работиш върху това и веднъж завинаги да промениш ограничаващите убеждения и да вземеш посоката напред и нагоре, която аз смятам, че заслужаваш, която всеки от нас заслужава, защото макар и в България, макар и малко като хора говорещи на български, ние въпреки това нямаме ограничения. Ние сме толкова умни, толкова талантливи и толкова добри, колкото са хората навсякъде другаде по света. И единственият ни проблем е, че не си вярваме достатъчно. И смисъла на моя канал, смисъла на курсовете ни, смисъла на тези видеа е да ви помогнем да вярвате в себе си, приятели, и да постигнете върховете в живота си. В този ред на мисли под това видео ще сложа линкове към книгата «Как да превърнеш страстта си в бизнес». Тя е безплатна, можете да си я свалите, както и към новия ни курс, безплатен за създаване на онлайн бранд, така че който се интересува, може да отиде да се абонира и да ги гледа. А сега е време да преминем към упражнението. Преди да преминем към упражнението, искам да ти кажа нещо важно, което да приемеш за себе си и да го запаметиш още в този момент.
парите не са мръсно нещо. Да искаш адекватна цена за труда си не е мръсно нещо, не е лошо нещо. И да бъдеш богат и да бъдеш духовен не е нужно да са две разделени неща. Казвам ги тези неща, защото това са били ограничаващи убеждения в моята собствена глава. Аз, например, съм се чудила, добре де, аз искам да помагам на хората, аз искам да бъда извисена личност, извисена като душевност, тогава може би трябва да бъда бедна, защото бедните хора, те са по-извисени. Не, това няма нищо общо. Спомням си, веднъж се прибирахме с мама и татко от едно пътуване и аз в колата обяснявам как аз ще стана милионерка в този живот. И татко само казва, бе, Ани, важното е да сме живи и здрави. И аз казах, тате, това да съм здрава и това да съм богата нямат директна връзка помежду си като негативна директна връзка. Напротив, ако аз се разболея и съм богата, ще мога да си позволя лечение. Ако нещо се случи с вас и аз разполагам с парите да платя, ще мога да го платя. Когато неглижираш парите, ти сам не можеш да оцениш труда си толкова, наколкото той наистина струва. Винаги ще се подценяваш, винаги ще искаш по-малко като заплащане за труда ти, за експертизата ти от това, което наистина струваш. Защото в главата ти ще има убеждения, че ти не трябва да искаш от хората тези пари. Имаш чувството, че едва ли не насила вземаш парите на хората, а то не е така. Те, за да поискат да ти платят, те искат да вземат стойност от теб. В един момент промяната ти ще се случи ето така, штрак. И ти ще си кажеш, добре да е, как толкова години можеш да живея в такива ограничения, как не съм се сетил по-рано. Толкова е лесно да живееш в изобилие, защо аз не го правих до този момент. Обаче докато стигнеш до ето това штрак, всъщност ще минеш един процес. И е нужно да инвестираш време и усилия в това да преминеш през процеса и да излезеш оттам като победител. Затова сега е време да се насочим към упражнението. Тук ви показвам моя дневник. И това, което искам от вас в момента е не да пишете на хвърчащи листи, а да вземете най-хубавия си дневник. Аз този го наричам дневник на успеха. В интерес на истината, това е моя личен психотерапевт, защото аз използвам изключително много психология и личностно развитие в живота си на дневна база. С това, приятел, че прекарваме много време заедно, за да мога да преодолявам проблеми подобни на този, защото този, който не е започнал да работи върху себе си, няма представа всъщност върху колко много неща е хубаво да започне да работи и колко различна същност се разкрива, когато започнеш да решаваш проблеми, които имаш. Защото ако не започнеш да го правиш, ако използваш всички модели, които са ти насложени, ти все едно си се пуснал на автопилот през живота и всяко събитие, което ще дойде при тебе, позитивно или негативно, ще бъде извън твоя контрол. Обаче, когато вземеш управлението върху живота си, когато вземеш управлението върху мозъка си, тогава ти ставаш капитана на този кораб. Тогава за теб няма автопилот. Тогава живота не се случва на теб. Ти си случваш живота, защото знаеш какво правиш. Защото наблюдаваш себе си във всеки един момент и знаеш как реагираш по принцип, какво не ти харесва в тази реакция, какво можеш да промениш. И това да работиш върху себе си е единствения път към успеха. Мисля, че Тони Робинс беше получил такъв съвет от Джим Рон, че инвестицията в тебе на дневна база си струва най-много. Добре, преминаваме сега към упражненията. Надявам се, докато говорих, да отидохте и да си взехте хубавия тефтер, защото дори този малък акт ти спраща съобщение на мозъка ни, че това нещо, за което говорим и което пишем тук, е важно за нас. Първият въпрос, върху който ще разсъждаваме, е това какви са болките, които усещаш в момента поради липса на изобилие от пари. Тоест, в твоя живот в момента липсата на пари от какво те лишава? Каква е болката, която изпитваш? Това може да е, че не можеш да помогнеш на родителите си, може да е, че не можеш да си купиш по-хубава кола, може да е, че се налага да ходиш с автобуса всеки ден на работа, може да е, че живееш под наем, може да е, че не можеш да си позволиш да си купуваш дрехи, може да е, че не можеш да си позволиш да пътуваш. За всеки болките са различни. Затова сега ви давам една минута да напишете колкото се може повече болки,
които липсата на пари ви причиняват в момента. Какво е нещото, което е болезнено за вас и което, ако имате пари, бихте решили? Който от вас иска, може да публикува отговорите си в края на това видео отдолу в коментар, който иска да ги сподели с другите или да споделите мнение по темите. Добре, време е да преминем към следващия въпрос. Какво си представяш, когато чуеш думата пари? Какво за теб означава да имаш пари? Това може за някои хора, това са пътувания, това може да са къщи, може да са концерти. Може да е нова кола, може да са дизайнерски дрехи, чанти, аксесуари, примерно. Може да бъде да си вземеш животно, което да гледаш, може да се преместиш в по-голям апартамент, може да бъде да помогнеш на хората. Тони Робинс, например, има за цел да храни все повече хора всяка година, което е страхотна цел. Може да искаш да създадеш нов бизнес, може да искаш да създадеш неформална академия. Нещата могат да бъдат изключително много, така че давам ви една минута, в която да напишете максимално много неща, които свързвате вие с парите. Какво за вас означава притежанието на пари? Тук ще ви споделя някои от нещата, които аз съм записала, когато съм правила това упражнение. Какво мислиш, когато мислиш за пари? Аз мисля за пътувания, семинари, свобода, луксозна мода, време с близките ми, изобилие, кола, къща, бизнес. Третия въпрос е много интересен. За него ще ви дам минута и половина. Защото то е: какво сте чували за парите, когато растяхте? Запишете в рамките на минута и половина всички неща, които сте чували за парите, докато сте растяли. Тук ще ви споделя какво съм написала аз. Парите са за лоши хора. Пари при пари отиват. Не ни трябват много пари. Важното е да сме здрави, може и без пари. Има пари е равно на разболява се. Парите не растат по дърветата. Богатите са лоши хора. Пари с честен труд не се изкарват. Пари се изкарват трудно. Ние сме бедни. Много е скъпо. Чували ли сте някои от тези изявления от семейството си, от близките си, от обкръжението си? Запишете в рамките на минута, минута и половина всички неща, които ви дойдат на ум, които сте чували през времето, свързани с парите. Тук трябва да отбележа, че нещата, които съм чувала аз, както виждате, са в общи линии негативни неща. Т.е. тези, които са се запаметили в моята глава, са свързани с недостиг. При вас може и да не е така. При вас може да е точно обратното. Така че избройте всичко, което сте чували, без да се ограничавате. Позволете на мозъка си да ви даде цялата информация, която е складирал.
преминем към четвъртата точка. Четвъртата точка казва, тя е много хубава. Тук ще помечтаем малко. Изброй позитивите, които ще имаш в живота си, ако имаш изобилие от пари. Тоест, тук в следващата една минута ще ви предизвикам да помечтаете и да изброите в списък всички готини неща, които ще се случат в живота ви, ако си представите, че имате пълно изобилие от пари. Не дейте да слагате граница тук. Освободете креативния си потенциал, дайте си полет на въображението и си позволете да помечтаете. Децата са много добри в това. Децата мечтаят на едро, за децата няма ограничения и аз смятам, че да запазим този детски дух е много важно. Подобни упражнения като това или като рисуване, те събуждат креативността ни и ни връщат към мечтите. Така че призивам и тук е не се ограничавайте и мечтайте смело. Сега ще ви кажа какво аз съм записала. Така, ще имам време за близките си, ще пътувам по света, ще имам всички красиви модни неща, които искам, ще преживявам приключения, ще пиша книги, ще имам къща с двор и хубава кола, ще мога да започна нови бизнеси, ще помагам на много хора, ще намаля стреса, ще работя с най-добрите специалисти, ще създавам неща, ще се познавам с най-успешните хора в света, ще преподавам, ще имам академия. Това са нещата, които аз съм записала в тази четвърта точка за това какво биха ми дали парите, когато ги имам в изобилие. Сега е ваш ред, давам ви една минута. Забелязвате ли, че нещата, които написахме в точка 3, нещата, които повечето от нас са чували, и нещата от точка 4, които парите ще ни дадат, нямат нищо общо? Най-вероятно в точка 4 виждате страхотно изобилие, виждате всичко прекрасно, което може да имате в живота си благодарение на парите, а в точка 3 виждате най-различни бариери, ограничаващи, които не ви позволяват да вървите смело напред. Точно бариерите от точка 3 ни пречат да изпълним с замах и размах мечтите от точка 4. И за щастие можем да променим това нещо, защото може би вече забелязвате това, което написахме в точка 3, това са като програми, които работят в нашия мозък. Тоест, ако нашия мозък е убеден, че както съм написала тук аз, парите са за лоши хора, тогава това да имам аз изобилие пари би означавало, че аз съм лош човек. Обаче аз не искам да бъда лош човек. Тогава директно се ограничавам от това да имам пари, за да остана добър човек. Или друго много крайно, да имаш пари означава разболяваш се. Аз искам да бъда здрава, така че не искам да имам пари, искам да остана здрава. Докато не счупим тези ограничаващи убеждения тук, докато не счупим тези бариери, няма да можем да продължим напред. Затова следващата точка 5 ни помага да счупим бариерите, приятели. Промени ограничаващите убеждения, като ги направиш нелепи или положителни. Да направите нелепи или положителни ограничаващите си убеждения е най-бързия начин, по който да започнете промяна в матриците. Пета точка. Сега ще ви прочета някои от нещата, които аз съм направила тук. Парите са за лоши хора, защото не познаваш нито един богат. Съм отговорила аз. Защото аз познавам богати хора, които са страхотни хора. Пари при пари отиват. Пари при Ани отиват, съм написала тук. Не ни трябват много пари, защото не си пробвал какво можеш да си купиш с тях.
Важното е да сме здрави. Парите и здравето са самосиндикални богатства, съм написала. Има пари е равно на разболява се. Моят отговор е, колкото повече пари има, толкова по-добро лечение ще си позволи. Парите не растат по дърветата. Аз отговарям, парите растат навсякъде, само трябва да ги обереш. Богатите са лоши хора. Аз отговарям, богатите са благотворители, които помагат на другите. Пари с честен труд не се изкарват, моят отговор. Най-много пари се изкарват с честен труд, когато помагаш на другите. Тук е момента да ви кажа, че количеството пари, които имаш, е право пропорционално на помощта, на която успяваш да окажеш на хората. Тоест, на колкото повече хора успееш наистина да помогнеш, толкова повече ще печелиш и ти самия. Така, ние сме бедни, аз съм казала, ние сме богати. Много е скъпо, аз съм казала, много е качествено и си струва парите. Парите не растат по дърветата. Точно така. Парите идват родени от идеи, преминали през изпълнение, като продукти и услуги, които помагат на хората да подобрят живота си. По този начин, направете смешни, направете нелепи или направете позитивни ограничаващите убеждения от точка 3. Аз ви показах как аз съм направила смешни тези убеждения и моята цел беше да ги вкарам в ежедневния си език. Когато някой ми каже, ние сме бедни, аз директно да му отговоря на ум с нещо друго, защото по този начин аз слагам бариера. Аз не искам мисъл в главата на някой, който е с ограничено съзнание, да влияе на мен. Защото оставя ли тази мисъл да ми влияе, това означава, че ограничавам успеха си. Тук ще ви дам минута и половина, в която да работите и да направите смешни, нелепи или позитивни вярванията от точка 3. Това, приятели, ще ви помогне да започнете промяна на програмата. Точка 6 казва, това са вярвания, които да добавиш в твоя репертуар и идват от най-богатите и успешни хора. Първо вярване. Парите са нищо друго, освен измерител на стойността, която създавам за другите хора. Колкото повече давам на хората, толкова повече пари получавам непрестанно. Малко по-рано сигурно ме чухте да го казвам, че парите са измерител на това, на колко хора помагаш. А и това не е единственото видео, в което го казвам. След като направих това упражнение, това се превърна в мое твърдо вярване, че аз трябва да давам стойност на хората. Каквото и да правя в ежедневието си, моята цел не е да правя пари. Моята цел е да помагам на максимално много хора. Затова в нашата академия винаги изкарваме на преден план клиента. Мен не ме интересуват конкурентите, не ме интересуват условията. Аз имам един клиент, който в този момент иска да промени нещо в живота си. И ако аз успея да му помогна, той ще бъде повече от щастлив да ми плати за моята помощ. Така че моето основно вярване и моята основна цел е да помогна на максимално много хора да постигнат върховете си. Така, моето вярване е, че за да стана богата, аз се нуждая само от две неща. Първо,
всеки ден да живея в състояние на благодарност за всичко, което имам в живота си. Работата, бизнеса, семейството, приятелите, успехите и така нататък. Да виждам възможностите и да се захранвам с вяра в изобилието, което е живота ми. И номер две. Изключително лесно е да привличам повече и повече богатства в живота си. По отношение на номер едно трябва да ви кажа, че може би по това време съм си направила дневник на благодарността, в който пиша всеки ден. Пиша поне три неща, за които съм благодарна точно от този ден. Те може да са елементарни, може да са, че този ден аз съм видяла слънцето, защото след 10 облачни дни да видиш слънцето е истински празник. Всеки ден аз намирам за какво да съм благодарна. Дори в най-лошите дни има поне три неща, за които да си благодарен. Това настройва мозъка ти на съвсем различни вълни. Вярата, аз казах за мен, вярата, която не е равна на религия. Вярата в това, че има сила, която ми помага и че аз мога и че моя мисия е да помагам на другите хора. Това е нещо, което ме захранва всеки ден и ме кара да вървя с бързи стъпки напред. И така, добавете тези няколко вярвания в репертуара си и ги направете част от начина си на мислене, защото това, приятели, ще промени живота ви и ви го казвам от опит, казвам ви го не просто наизуст. Както разбрахте, аз не произхождам от богато семейство и това няма никакво значение, защото аз съм богата. Аз притежавам огромно изобилие в живота си, което мога да раздавам на вас. И номер 7. План. Голямата финансова цел. Това е мъст. Тук си поставете, без да ограничавате съзнанието си, една наистина голяма финансова цел, която вие задължително трябва да постигнете. В английския има една дума мъст, която е задължително, обаче сякаш с още по-голяма натовареност на задължителното в тази дума. Аз съм си сложила 1 милион лични приходи след данъците годишно. Тоест, това е нещото, към което аз вървя съзнателно и подсъзнателно. Аз вървя към това да имам 1 милион лева лични приходи след данъците годишно. 2. Ежедневно настройвай съзнанието си за богатство, така че мозъкът ти да търси възможности за изпълнение. Тук съм си написала Vision Board. Affirmations, това са утвърждения с усещане, т.е. да направиш утвърждения с чувство и да поставяш условията на богатствата всеки ден. Това ще ви го прочета на английски, защото идва директно от Тони Робинс. И както може би забелязвате, аз в ежедневния си речник използвам много английски думи. Това се дължи на факта, че аз непрестанно слушам английска реч и някои неща научавам те първа само на английски. Condition yourself daily. God's wealth is circulating in my life. It flows to me in huge abundance. All my desires, goals come true because I'm one with God. Ако вярвате в това нещо, че божествената сила е с вас през цялото време, че Бог, Вселената, живителната енергия иска да ви даде и вие трябва само да се отворите, за да получите тези дарове, тези подаръци, живота ви става много по-лесен, приятели. Приемете това, което научихте в това видео с чисто съзнание. Ако имате някакви проблеми, ограничения, свързани с парите, не дейте да си казвате аз тези неща ги знам или то няма да работи. Не дейте да поставяте себе си в условия на няма сега. Казвам ви го, защото когато аз чух това нещо за първи път, аз изпитах подобни усещания. Исках, абе то не е точно така. Не точно така е. В този момент си казах, виж какво, Анелия, щом не си достигнала целта, която искаш финансовата, това означава, че нещо не правиш както трябва. Затова остани смирена, позволи на хората, които са стигнали там да ти помогнат и просто направи упражнението. Сега, когато го препрочитам, понеже аз не го прочетох преди да заснема това видео, виждам, че нещата, които съм направила тогава, когато съм го правила, аз съм ги приложила в живота си и те са дали резултати. Няма да стане утре, обаче ще стане с натрупване и след няколко месеца или няколко години, когато отворите това, което сте направили днеска, вие ще видите огромна промяна. Защото най-вероятно
ще виждате вече в живота си. И в момента, в който го прегледате, ще го осъзнаете. Така че, който не го е направил това упражнение през видеото, върнете се, приятели, и го направете. Това може да е ключа, който отключва вратата към вашето изобилие, особено в тежки времена, като това, което се случва през 2020-та, март месеце, дори не знаем какво ще се случи по-нататък. В момента имаме нужда от позитивни мисли, имаме нужда от вяра, имаме нужда от това да бъдем заедно. Така че, ако това видео ви е било полезно, споделете го с приятел, направете скриншот, пуснете го на стори в Instagram, тъгнете ме. Изобщо, разпространете добрата информация, вярвайте в себе си, вярвайте в това, че живителната сила на Бог, на Вселената е с всеки от нас, че тя ни помага, и виждайте уроците, в проблемите, виждайте възможностите. Това, гарантирам ви, ще позволи на кризата да мине покрай вас, без да ви навреди. Ще бъде част от живота ви, обаче вие ще излезете като герой от цялото това нещо. Силно се надявам това да ви е много полезно и това да отвори врата към една неподозирана част от живота ви и да промени начина, по който възприемате света около себе си, да промени моделите, които вие не сте пожелали като малки, защото никой от нас няма право да си избира моделите на 3 или на 4, ние просто попиваме света около себе си. Само че на 20, на 30 и така нататък, ти можеш сам да се препрограмираш. NLP прави това нещо, психологията прави това нещо и е важно да разберем себе си, за да разберем живота си. Това е всичко от мен, чао и до следващото видео!